Ето ти Любо и тавана с топлоизолация. Стереопор 7 см. Ето ти с пяна, запянено. Ето виждаш прекоселия таван. Ето фугите, както съм ти казал. Всичко с пяна. Ето. От всякъде съм го затворил с пяна. Ето. Виж. Това е. Ето ти целият таван. Как изглежда. Ето. С стиропор. Затворен от всякъде. И запенен. Сега ще започна с картона. Редиме CD-тата и започваме да пускаме картона. Това е. Ето ти.